Гледаме новините по нова и бързаме да хванем влака Пловдив-Русе. Не бързай толкова, Румене, да не се забиеш в някоя пряспа. Снощи тръгнах от Пловдив в 11:10 и пристигам днеска в 12 часа в Русе. 13 часово пътуване от Пловдив. От БДЖ-то излязоха много инициативни. Използват снега и организират зимни екскурзии с влак. Пак добре, че екскурзиантите са оцелели. Измерихме в купето температурата -5 градуса, а по прозорците има заледени места. Това не е влак. Това е железопътен хладилник. А международният София-Букурещ от новините на BTV, сложете си по една ушанка, докато гледате това видео, че студът не се трае. Тези кадри на вагоните от международния влак София-Букурещ ни изпрати наш зрител в рубриката «Аз репортера». Тези смразяващи картини съм ги виждал само в денят след утрешния ден. Естествено, само ние разполагаме с кадри от разговора на вице-премиера и министъра в деня, след като падна големия сняг. Ей, голям сняг падна тази година, московски! Няма проблем, Цветанов. Ще овладеем положението.